Znaš što ne, to ti ko? Znaš što ti? 15 sekundi, evo.
Ancora più facile. No. No,
Народно читалище Васил Левски, 1927, село Бъркач. Народно читалище Просвета, 1903, село Горни Дъбник. Те са почват. Народно читалище Искра, 1903, село Садовец. И Народно читалище Прочит, 1925, село Петърница. Давам думата на господин Борислав Станимиров, кмет на община Долни Дъбник, за поздрав. Уважаеми дами и господа, скъпи жители на община Долни Дъбник, сърцати самодейци! Днес на една сцена на традиционния преглед на художествената самодейност от извора на българската самобитност, ние видяхме една малка част от изпълненията на програмите на нашите читалища. Това беше само една малка част, за да се покажем пред населението на община Долни Дъбник. Това беше и се постига с много труд, с много постоянство, но най-вече, за да излезеш на сцена, трябва да имаш широко сърце и благородна душа, за да можеш да я излееш. Затова община Долни Дъбник, общинската администрация, Общинския съвет на община Долни Дъбник винаги са подкрепяли читалищата на нашата община. Винаги сме били след тях, за тях и с тях. Били сме навсякъде, защото сме чувствали в тяхно лице, че това сме ние, жителите на община Долни Дъбник. И те никога не са ни срамили. Навсякъде, където са участвали читалищата общината, на различните национални, регионални фестивали, винаги са се представили достойно, като са носили славата и честта на община Долни Дъбник. Затова ви благодаря, скъпи самодейци от община Долни Дъбник. Благодаря ви за това, което направихте за общината. От векове бита и традициите на българина се тачат. Само с тях ние сме оцелявали и в много по-трудни времена, отколкото са днешните, но все пак сме съхранили своя народ, своя бит, своите обичаи. Запазили сме се като народ и като нация. Затова поклон пред вас, самодейци, и нека да пребъде българщината! Да пребъде българщината! Този преглед нямаше някакво конкурсно начало. Няма победители, няма победени. Всички са достойно представяйки се през годината. Затова желая още по-големи успехи на всички ваши читалищни дейци. Благодаря ви пак и нови успехи през 2012 година да пребъде община Долни Дъбник. За всички тях има по един плакет и по една символична парична награда за дейност. И започваме от начало. Начално читалище развитие село Крушовица.
Народно читалище Просвета, 1903, село Горни Дъбник. Горни Дъбник. Народно читалище Прочит, 1925, село Петърница. Не съм. Ето казва, че съм ги забравил, но не може да се забрави нещо, което остава вътре в теб. И тази вечер го видяхме на сцената, видяхме го Гошко Хубавец от село Садовец, 3-годишния, видяхме... Да. Видяхме и Маринка, аз си мисля, че той дълго време ще остане в нас. Както и бабите от село Петърница, разбира се. Народно читалище Искра, 1903, село Садовец. Това е Гошко с председателката на читалищното настоятелство. Да я честито и... Да. Да. На него му липсваха двете асистентки тази вечер. В неговата програма влизат и две момиченца с чедърчета, но явно програмата е съкратена. Народно читалище Васил Левски, село Баркач. И последни, но само по този ред, е читалището, което така на Долни Дъбник. Моите овации, моите поздравления към него. Начално Народно читалище Илия Беско, Долни Дъбник. Благодарим ви.